За мен тя винаги е била копнежна. Винаги съм изпитвала не възхищение, по-скоро копнеж. А копнеж е нещо, което то съществува като желание, но то е по-голямо от възможността да се осъществи. И точно тази дума на копнеж, аз мисля, че тя е водеща във всичко, което съм правила. Въпросът е да търсиш. Да си постоянно в процес на търсене, а не да достигаш до някакви категорични отговори, защото няма абсолютен отговор на въпросите. Ние сме части от едно цяло, така както е в Ин и Ян. Целостта е важната, а не отделните части, които допълват и дават възможност тази цялост да съществува като такава. Поначало предмет на моята фотография е било изследване на мен самата, на това да разбера коя съм и защо пък се занимавам и с фотография или и нещо повече. Така че това са били въпроси нормално в младостта, които не ти дават покой. И ти през цялото време си на път ти търсиш решение на тези въпроси. Една от тези идеи, нали, такива главни, водещи в този основен въпрос, коя съм, беше свързана с взаимоотношенията ми с мъжете въобще. Исках да направя една серия, в която първо се ожених за моя дядо. Просто ми попадна някаква такава снимка на дядо ми и баба ми. Тръгвайки от този сватбен техен портрет, реших да започна тази подмяна на персонажите. Като винаги аз се карвах на мястото или на мъжа, или на жената. Но така или иначе, за да изчерпам тази тема, дойде един момент, който абсолютно ненасилствено и спонтанно се ожених за себе си. Което тогава, това беше 94-та, мисля, нямах никаква идея какво би означавало това, но в последствие се оказа, че, както се казва, съм се обрекла сама на нещо, което е било изследване на мен самата. Интуицията е много важна. При мен и винаги съм се доверявала, защото тя е най-верният път, поне за мен. Това предполага, че човек наистина може да постигне целостта между тези две начала, мъжкото и женското, без да търси това в съответния пол. Човек трябва да е никой, но трябва да го разбере със съществото си. Получаваш пълната свобода, когато разбереш, че си никой. Единствено и тогава можеш да съществуваш свободно
и като част от този свят. Нали, така как като най-малката прашинка в Вселената, но тя е свободна абсолютно. Вятъра може да я духне и където си иска.